близо от 30 години вече тази институция организира национални ученически театрални празници. Превърнаха ли се в традиция? Тези празници се организират наистина много време и са една много хубава традиция и преди всичко празници. Защото да завладееш децата до такава степен, че да празнуват театъра, дори да не е в деня на театъра, това се е едно абсолютно вълшебство. Това означава, че сме успяли да ги накараме да се занимават с изкуство, да заобичат магията театър. Откъде са участниците тази година? Ще започнем от далечните места и идваме насам. София, Перник, село Драгичево, Казалък, Хасково, Варна, Провадия, Шумен. Прави ми впечатление, че пиесите, които избират да поставят тези ученически трупи, варират в много широки граници. Виждаме текстове и на Елин Пелин, и на Чудомир, и на Луис Карлов включени вътре. Това е най-красивото, че всяка една постановка има свой облик. Ще имаме състав от деца, които ще играят качени на кокили. Ще имаме такива, които ще се представят с абсолютно чист театър. Ще имаме такива, които ще направят мюзикъли. Така че наистина работим в изключително широка гама и аспект, но това по-скоро е работата на журито, което селектира 12 постановки с идеята те да бъдат изключително разнообразни и да могат да ангажират различен тип публика. Ще ви стигна ли една сцена или няколко сцени ще ви трябва? Ще работим на едно пространство, но ще ползваме две сцени. Първата сцена, която ще използваме, е свързана с това, че говорим за първото представление, което е в Шумен и което е в точно това читалище Добри Войников, което то се казва сега Добри Войников, но тогава е носило съвсем друго име. Гордеем се с това, че сме основоположници на театъра, така че логично е нашето откриване да бъде в залата Добри Войников и там ще направим първия си ден и първите си представления. На втория и третия ден се местим в залата на Младежки дом, където ще продължим, защото пък си мисля, че Младежкият дом също е притегателен център за младите. И точно там трябва да се случват такива събития, така че ще се преместим следващите два дни в Младежкия дом. Имате и няколко съпътстващи събития. Виждам една изложба в Центъра за подкрепа за личностно развитие, Обединен детски комплекс Анастас Приянов в Шумен. Аз много харесвам работата на Теменуга Христова и тя съвсем емоционално каза, че ще подготвят изложба, която ще бъде свързана с театъра. Вече съм виждала част от картините. Наистина ще бъде много приказно, много красиво. Това ще се случи на втория ден, на 30-ти, рано сутринта в 9:30 в Младежкия дом. 7 членно ще бъде журито, което ще оцени всички спектакли в тези театрални празници. Виждаме, че председателя и доста от членовете са свързани с Шумен. Би ли ни ги представила? Разбира се. Сега като започнем с Слав Бочев, който е председател на журито и преминем през Петя, Боряна, Кирил и Любчо. Всички те са участвали в изданията на ученическите театрални празници в Шумен и всички те са били част от театрални трупи в Шумен. Така че са започнали своя творчески път именно тук. Сега вече са утвърдени актьори и ще дойдат, а имат и собствени театрални детски трупи. Така че всичко това е много подходящо те да бъдат наистина членове на журито. Имаме се един много специален член също, Стефани Лечева, която години наред е отдала на Шуменския театър. И ще имаме естествено и представител на община Шумен, тъй като нашето събитие под патронажа на кмета професор Христо Христов. Когато говорим за празници, за фестивал и за жури, няма как да не зададем един въпрос и за наградите. Колко и какви ще бъдат в този формат? Това ще го уточним с журито, защото в нашия статут си пише, че това са празници и те нямат състезателен характер. Тоест ние няма да определяме най-добра постановка или няма да сравняваме децата по този начин. Напротив, идеята е да покажем всеки състав в неговата най-добра светлина и той да получи награда за това, което най-добре умее. Малките пластики, които виждаме тук, те за кого са?
Ами аз завиждам на всички състави, че ще получат такива прекрасни творения. Те са дело на нашия колега Калоян Тодоров, който изработи тези прекрасни пластики и всеки един състав ще отнесе по една такава в собствения си дом. И аз мисля, че това наистина е изключително достойно, имайки предвид, пак казвам, че Шумен е градът основоположник на българския театър и всичко това има изключителен смисъл.